Аз ще ви кажа какво ви предлагам да включим в дневния ред и да го разгледаме като точка. Въпреки, че трябва да си призная, че от медиите разбрах за това, че Централната избирателна комисия е обявила, че ще взема такова решение. Още вчера, след като приключи презентацията, се появиха публикации, че сме заявили, че във връзка с запитванията, които бяха отправени по време на презентацията, относно предоставяне на отворения код за софтуера, който е за обработката на данните от гласуването, ние днес ще се произнесем с решение. Аз ги прочетах и въпреки, че присъствах на презентацията, си признавам, че не съм чула такова обявление. Очевидно някой от присъстващите членове на ЦИК е направил такова съобщение, тъй като днес, след като приключи теглянето на жребия, отново ми беше поставен въпроса, мога да кажа, поне от 5 независими журналиста, самостоятелно един от друг, дали днес ще се произнесем с решение, в какъв смисъл ще бъде решението и в този ред на мисли, поради което ви предлагам да включиме тази точка за разглеждане в дневния ред. И също така трябва да призная, че на отправените ми въпроси аз си позволих да кажа, че действително не съм възприела, че такова обявление е било направено в залата пред журналисти. Аз лично считам, че докато в момента не е приключила процедурата по избор на изпълнител на във връзка с обявения от нас конкурс относно обработката на данните от гласуването. Този въпрос не би следвало да се предрешава, но въпрос на решение на Централната избирателна комисия е какъв отговор ще даде. Тази връзка ви предлагам, тъй като очевидно има голям обществен интерес, придобил е гражданственост този въпрос с нашето решение, по какъв начин няма значение. Ви предлагам да го включим в дневния ред, да го разгледаме и да преценим какво ще е нашето становище, за да може съответно и медиите да са уведомени. Госпожа Негенцова също ме уведоми, че неколкократно е получавала днес в рамките на деня запитвания от журналисти по този въпрос, които са били доста настоятелни. Така че си позволявам в рамките на един сравнително ранен час да ви предложа да разгледаме този въпрос, за да не бъдем пак обвинени, че в късни часове се занимаваме с важни въпроси. Затова си позволих да взема думата. А вече комисията ще прецени дали и кога да приемем за разглеждане този въпрос. Моето предложение е, след като изчерпим спешните доклади, да го включим в дневния ред и пак казвам да прецениме какво становище ще вземем по запитването. По такъв въпрос пак аз ще трябва да взема думата, но първо ние нямаме никакво официално искане, запитване направено. Имаме направено едно внушение вчера от някои журналисти и лица присъствали на демонстрацията, която направи информационно обслужване, че искат и трябва непременно и нямало пречка по закон. Но това е тяхно внушение. Ние нямаме официално искане от никъде, нямаме определен преброител, нямаме софтуер, какво ще решаваме? Аз считам, че този въпрос може да се решава, ако има постъпило някакво официално искане от някъде, където и да е, а вече тогава ще преценим, можем или не можем да решаваме. Но по принцип този въпрос сам за себе си за мене не съществува, тъй като не съществува изобщо правна възможност да се занимаваме с такива въпроси. Има си натиск от определени кръгове в обществото, които чрез журналистически натиск искат да окажат пред нас, преди изобщо да сме впрегнали коня в каруцата, да вървиме с решения, които не знаем от тук нататък каква последица ще възпроизведат. Аз считам, че този въпрос можем да го решаваме след като имаме преброител и имаме официално искане. Аз си казах мнението. Само, веднага ще ви дам думата, само
едно уточнение бих искала да направя. Може би не е съвсем коректно да кажем, че нямаме официално запитване, толкова доколкото официално приемам постъпило по нашата електронна поща или в канцеларията на ЦИК. Струва ми се, мисля, че не греша, че такова запитване беше отправено. Мисля, че беше отправено от неправителствени организации, блогъри, фундации, не мога сега да цитирам всички, мисля Институт за развитие на публичната среда, мисля Асен Генов, мисля Делян, фамилията ми се губи, 14 януари, така други представители, които дали на неправителствени организации, дали самостоятелни такива, които се бяха подписали под това искане. Струва ми се, че то беше разпределено на доклад на госпожа Елена Маркова, без да съм категорична. И относно това, защо не е докладвано или как не е влязло в дневния ред, мисля, че дори беше и в дневния ред. Само това уточнение искам да направя, така че все пак би следвало да имаме предвид, че запитване в този смисъл имаме отправено. Може и да го намериме и да прецениме какво точно ни питат. Заповядайте, господин Христов. Благодаря ви, госпожо председател. Аз категорично се противопоставям против това да разглеждаме днес, утре или в други ден нали, този въпрос, тъй като ние няма какво да разглеждаме. Не е възможно нещо, което го нямаме, да обсъждаме сега дали да го качваме на сайта или не. Първо нямаме преброител, второ нямаме програмен продукт. Демонстрацията вчера беше във връзка с избирането на преброител изпълнител на компютърната обработка, но програмният продукт ще стане готов евентуално може би след 15-20 дни. И едва тогава ние можем да разсъждаваме дали трябва да се качи или не. Но предварително, без да имаме някакъв програмен продукт, ние да вземем решение за нещо, което го нямаме, какво да го правим, излиза, както български народ има една приказка, рибата в морето, ние подготвяме тигана. Нали, същата работа и с нали, тия многоуважавани граждани, които представляват нали, непрекъснато тук, че гражданите искат това, гражданите искат това. Не вярвам гражданите да искат нещо, което го няма, нали, да го решаваме предварително. Затова смятам, че този въпрос длъжни сме да дадем отговор, разбира се, щом са ни изискали, но когато му дойде времето, времето не е нито днеска, нито утре, казвам ви, докато няма изграден първо избран изпълнител и второ получен официално програмен продукт, защото този програмен продукт, когато бъде изработен официално, ще има друга демонстрация, вече с пълни данни и така нататък, нали, тогава можем да разсъждаваме какво ще правим. Не искам предварително нали, да вземаме решение по нещо, което го нямаме. За мен това е просто неестествено, затова предлагам просто да, днес в дневния ред да не се занимаваме с това. Имаме доста други въпроси, които трябва да решим. А пък когато имаме програмен продукт, тогава нека да не го забравим, нали, да обсъждаме въпроса и да вземем решение. Но днес мисля, че не му е времето. Всъщност аз точно това имах предвид, което вие казахте, да поставим на обсъждане въпроса с това към кой момент ЦИК следва да вземе решение по този въпрос с съответните аргументи. И сега взимам така повод от вашето изказване, което препраща към заданието, техническото задание, където като стъпка от избора на изпълнител е повторна презентация с вече одобрения софтуер. След приключване на процедурата и всъщност след сключването на договора. Така че може би е добре да се поясни в отговора на въпроса защо по същество не се решава днес този въпрос. Първо, защото аз казах, че споделям тези съображения. Още не е приключила процедурата за избор на изпълнител. Респективно нямаме и програмен продукт, който да предоставяме или да не предоставяме. И от друга страна, този програмен продукт, след като бъде изработен, ще бъде повторно презентиран. И тогава ще е времето, може би, не може би, ами тогава ще е времето, когато да бъде даден
и отговора на този въпрос, а периода, в който ще стане това, не е чак толкова дълъг, може би в рамките на 10 дни, съдейки по да, максимум 2 седмици да, в, от днешна дата. Така че аз принципно споделям вашето становище, но както казах, добре, след като вече има обществен интерес, след като очевидно има такова обявление направено вчера, аз пак казвам, не знам кой го е направил, но едва ли от редица независими медии една от друга ще отправят едно и също запитване, ако не е имало такава заявка. Очевидно някой е направил такова обявление, аз също бях, но не съм го чула. Аз лично казах, че споделям съображенията на господин Христов и исках да продължа с това, че след като има обществен интерес по въпроса, добре е говорителите, когато им бъде поставен този въпрос и на който бъде поставен, да даде отговора, който, около който ние се обединим. Заповядайте, господин Караджов. Уважаеми колеги, тъй като аз бях в тази работна група, въпросите бяха отправени към представителите на информационно обслужване. Дали те считат, че има техническа пречка този source code да бъде публично обявен и предоставен на всеки един, който се интересува, да може да провери дали софтуера, който се използва за преброяване на изборните резултати, действително позволява манипулация на цифрите в произведените избори от гласуването или предложената с методика гарантира обективност на резултатите от произведените избори. От информационно обслужване отговориха, че за тях не съществува техническа пречка, но този софтуер е собственост на Централната избирателна комисия и след като и бъде предоставен, Централната избирателна комисия следва да вземе своето решение дали да го обяви публично или не. Оттам остана очакването, че Централната избирателна комисия ще вземе решение дали или да не обяви, дали да го обяви публично този source code или да не го обяви. Няколко пъти беше задаван въпрос към информационно обслужване и отговора, който беше предоставен, беше един и същи, от което се създаде впечатление, че Централната избирателна комисия ще вземе решение дали да го обяви публично този source code или да не го обяви. Да, заповядайте. Аз само едно уточнение, колеги, искам да направя. Притесненията не бяха за манипулация в числата, а притесненията бяха дали в софтуера няма бъгове и дали ще работи, което са, нали, две различни, коренно различни неща. Като въпросите задаваха основно от двама души, от присъстващите 30 или 40, няма спомен колко бяха, но само двама души задаваха така този въпрос активно. Значи, вижте, колеги, въобще не си правете илюзии, че софтуера се иска с почтени цели. Защото нито едно от тези искания не може да ме убеди в това. Първо, става въпрос за няколко хиляди оператора. Няколко хиляди текст оператори. Всеки програмист знае и изпада в ужас, ако трябва чужди алгоритми и чужди оператори да рови, да гледа какво правят и как го правят. Сиречи. Изказването, че ще проверяват коректността на софтуера, е некоректно по презумпция. Това не е възможно да стане. Нещо повече, без тази платформа, върху която е правен софтуера, не може да бъде нищо проверено, ама нищичко. И накрая, какво опитват се да ме убедят по някакъв начин, че това щяло да повиши надежността или вярата ли какво в изборния процес? Това според мен са несъстоятелни изказвания. Аз подозирам други цели на искане, това неистово искане да се покаже софтуера. И мисля, че ние в никакъв случай не трябва да отстъпваме от позицията софтуера да се демонстрира как работи, да се показва, но в никой случай
СОВСа да се дава, това за мен е просто несъстоятелно. И моето мнение, вие го знаете, но аз търся мотиви през цялото време, дори най-малкият мотив, защо го искат. И не мога да намеря мотив защо го искат. Това, че две момчета, които нещо поразбирали от програмиране, го искат, си е техен проблем. Освен това, софтуера, гарантирам ви, че до края, до последния момент, може да бъде променен. Отделни негови пасажи могат да бъдат в последния момент променени. Тогава какво правим, ако се получи несъответствието в момента, в който сме го дали, и съответствието вечерта преди, несъответствие вечерта преди изборите? Нашите ни изкарат мошенници, манипулатори и всякакви други, които искате епитети, служете. Аз не съм съгласен и затова категорично предлагам сега да вземем мнение, това решение, да се маха това нещо от главата ни, който иска да го дава във Върховния административен съд, да го обжалва. Дали ще говорим по същество или не, въпрос на решение на комисията. Аз казах моето мнение, присъединих се към това, което господин Емануил Христов каза, мисля, че той сподели това, което аз казах. Само просто бих помолила, когато правите определени изказвания, да държите сметка за резонанса, който те предизвикват. Заповядайте, господин Христов. Благодаря, госпожо председател. Сега, уважаеми колеги, тъй като не бяхме цялата комисия, аз мисля, че трябва да уточним нещо в тази дискусия. Значи, проверка на софтуера е едно, проверка на резултатите от гласуване е друго. Нали, това с две коренно различни неща. И според мен позицията не трябва да изхожда от обстоятелството, че всички данни от резултатите от изборите са публични, като се започне от първичния документ, секционния протокол, който ще бъде сканиран, публикуван в интернет, при това ще бъде раздаден на всички, които имат право и са описани в закона, които са почти всички участници плюс наблюдателите. И от друга страна, традиционното публикуване на всички данни в машинно читаем формат на електронната страница на комисията. Така че ако говорим за проверка на резултатите, нали, данните са публични и всички имат достъп до тях. Ако говорим за проверка на софтуера, нали, това вече е съвсем друга тема, която аз не искам да коментирам. Но каквото е решение да вземе комисията, аз искам да изразя становище, че ние дори да решим да отворим кода, в смисъл всеки да може да проверява софтуера, аз ви предлагам да говорим за такова нещо след изборите. Защото отварянето на кода на софтуера преди изборите, чисто хипотетично, би могло да бъде причина за едни други нежелани неща, като опит с собствените софтуерни кодове на информационно обслужване да се разбива системата по изчисляване, някакви хакерски атаки и други неща, които аз вече влизам в материя, която не разбирам. Но, пак ви казвам, ако ще го опубликуваме този код и този софтуер, нека да е след като приключат изборите. Тогава, който иска да ползва данните и софтуера, да си изчислява, да си съпоставя, да си сравнява и така нататък. Освен това имаме нещо друго, поради което нали ще предложи да отложим тия разисквания, което всъщност според мен е по-сериозният мотив. Значи ние първо нямаме договор с информационно обслужване, не сме ги обявили дори за спечелил участник в процедурата, ние сме на фаза на провеждане на процедура за избиране на преброител. И сме приключили втората стъпка, демонстрация на софтуера. Знаете, утре ще отваряме ценовата оферта, значи този софтуер не е окончателно изработен, не е ни предоставен, така че няма какво да публикуваме на страницата си. Добре, колеги, имате думата, ако имате нещо друго да коментирате по въпрос. Аз ви казах защо ви предложих да включим тази точка в дневния ред. И повтарям моето предложение, ще го подложа на гласуване, ако имате други също. Този въпрос да бъде разгледан след приключване на процедурата по избор на изпълнител,
да се отговори с конкретно решение на отправеното запитване в тази връзка. Да бъде поставен на разглеждане въпроса, след като приключи процедурата за избор на изпълнител и да бъде даден обоснован отговор. Какъв отговор ще възприемем? Въпрос на решение на комисията. Просто считам и за това ви правя това предложение, че докато не е приключила процедурата, както и господин Христов каза, ние нямаме и предмет, нямаме софтуер, респективно нямаме и отворен код, който да предоставяме. Естествено, че въпросът би могъл и принципно да бъде разглеждан, но според мен не това е идеята. Затова ви правя това предложение и ще го подложа на гласуване. Ако имате други предложения също в тази връзка, ще ги подложа на гласуване. Решението по това запитване да бъде отложено след приключване на процедурата за избор на преброител и говорителите на комисията да уведомят медиите за решението, което ние вземеме, ако го вземеме, както и каквото и друго решение вземеме. Така че аз това предложение ви правя с обосновката, която господин Емануил Христов даде също. И преди да го подложа на гласуване, ако имате други предложения, ще моля да ги кажете, за да знам каква поредност да ги подложа. Вземем сега решение за отказ. Да им предоставим какъвто и да бъде софтуер. Защото и друга фирма да е същия въпрос ще възникне. Тоест информационно случая няма отношение към този въпрос. Добре, това е друго предложение, което господин Калинов прави. Ще го подложа и него на гласуване. Добре, аз ви предлагам да гласуваме предложението, което аз направих. Който е съгласен с моето предложение за отлагане на разглеждането на въпроса с обосновката, която дадах, моля да гласува. И госпожа Андреева да брои. 6 за. Против, колеги? От 17 гласували, 6 за, 11 против. 17 гласували, 6 за, 11 против. Няма решение по този въпрос. Сега ще подложа на гласуване предложението на господин Калинов, който е съгласен с него. Моля да гласува. Против, колеги? 6. 7. 18 гласували. 18 гласували, 12 за, 6 против. Предложението на господин Калинов се приема. Ще помоля говорителите да го направят достояние. Може би с обосновката на господин Калинов. Заповядайте, господин Караджов. Колеги, аз гласувах отрицателно, защото смятам, че това решение първо е прибързано. Мисля, че това, което председателката предложи, беше много по-разумно да обмислиме и да излеземе с сериозни мотиви, защото на това заседание, което аз присъствах, имаше изказани, обосновани мотиви от неправителствения сектор, защо те желаят достъп до този source code. Дали това е правилният начин или не, е друг въпрос. Обаче ние като Централна избирателна комисия трябва да признаем, че има такива обществени нагласи, които се изказват и очевидно е, че има съмнение в честността и прозрачността на изборния процес. Ако вземаме това решение, а ние го взехме много прибързано, трябваше да го обосновеме, защо смятаме, че трябва по този начин да постъпиме. Именно за това аз гласувах против това решение. Обосновавате гласуването ли, госпожо Сидорова? Заповядайте. Към изказаното господин Караджов искам само да добавя, че ние взехме едно решение, без да разгледаме докладната, т.е. искането на съответните лица,
и се оказа, че има разпределен материал на колегата Елена Маркова, която утре ще се върне в комисията. Тя по лични причини, семейни, внезапно възникнали, се налага да не е в комисията и ще докладва тази докладна. И аз мисля, че ние просто по принцип взехме решение, без да разгледаме въпроса по същество. И аз бих искала да обоснова отрицателния си вот. Смятам, че това е едно изключително вредно решение. Лично мнение, никога не обвързвам с него. Считам, че високомерието, което Централната избирателна комисия си позволява да демонстрира, е изключително вредно, както за собствената и репутация като орган, така и относно доверието в изборния процес. Изключително съжалявам за това решение, което взехме. Както господин Караджов каза, прибързано, без определена обосновка, просто за да се отървем от проблема. Както и да е, продължаваме с дневния ред. Аз бях длъжна да го включа и, както казах, и на запитванията, които ми бяха отправени. Въпрос на решение на комисията. Продължаваме с дневния ред. Госпожо Сидорова, имаше ли заявени спешни доклади?